Кристо преп, учениците са супер атлетични, супер умни и супер мотивирани. Но има едно нещо, което те не са. Те не са Wonder Codes. Срещали сме магията повече от веднъж. Изглежда ни до върха. Никой друго училище не може да твърди това. Заедно ние сме Canterwood. Хайде да извика името ни. Това е нашата година да спечелим тези игри. Ние винаги ще бъдем Wonder Codes, за винаги. И сега нашето време най-накрая дойде. Защото ние вярваме в магията на приятелството. И знаем, че в края на този ден ние сме тези, които ще оцелеят. Не сме училището, което бяхме преди. Различни сме сега. Победихме препятствията, през които се изправихме. Canterwood се обединява. Никога не се кланяме. Така че се преговете да ни видите на първо място. Ние винаги ще бъдем Wonder Codes, за винаги. Едно, две, три. И сега нашето време най-накрая дойде. Времето ни е сега, защото ние вярваме в магията на приятелството. И знаем, че в края на този ден ние сме тези, които ще оцелеят. В края на този ден ние сме тези, които ще оцелеят. Wonder Codes обединяват се заедно. Wonder Codes обединяват се за винаги. Винаги ще сме Wonder Codes за винаги. Wonder Codes обединяват се. И сега нашето време най-накрая дойде. Wonder Codes обединяват се. Защото ние вярваме в магията на приятелството. Wonder Codes обединяват се. И знаем, че в края на този ден ние сме тези, които ще оцелеят. В края на този ден ние сме тези, които ще оцелеят.